Политически съспенс няма. Няма страст, няма нерв в тази политическа криза. Парламентарната въртележка, която ще завърти президентът, няма да доведе до нов кабинет. Тя е само задължителна правна стъпка, без която не може да се стигне до предсрочни избори на пролет. Всички мислят за предсрочния вот. Казват дори, че в някои политически лаборатории вече се кроят следващи мнозинства и кабинети. Предизборната кампания не просто започна в деня след изборите, нито дори в нощта след тях, а в самия изборен ден. И ако някои обвиняваха, че президентската кампания била кратка, то тази ще се лее като народна песен, изпълнена от детски хор в селско училище. И така чак до пролетта. Родното производство, малки и среден бизнес бяха смачкани, а чужди монополи се вихреха на гърба на българския народ. Доходите не мърдаха, а бедността растеше. Трето тримесечие сме втори в Европа по ръст на икономиката 3,5%. Успяхме да платиме, каквото имаше да се плати. Близо 4 милиарда за две години повече приходи в бюджета. С 11% са се вдигнали доходи. Следващите 5 месеца депутатите трябва да свършат нещо много важно. Да преработят изборните правила в синхрон с волята на 2 милиона и половина души, които гласуваха на референдума. Ще се чуят три тези. Първата – глас народен, глас Божи. Дарим България на 240 избирателни района и готово. Втората – о, това е много сложно. Хайде да отложим за последващите избори, че ще сбъркаме. Третата – да, ще чуем хората. Ще променим системата, но ще внимаваме. С други думи, промените да са половинчати. Няма съмнение, трите тези са обвързани с чувството за самосъхранение на политиците. Защото мажоритарната система може да даде предимство на едни партии и да спъне други. На кого да вярваме? На едните, на другите или на третите? Или на най-новите? Безспорно популизмът ще гали ухото, но аз все пак съветвам. Вярвайте на очите си и на собствения си разум.